Днес ще направя една много специална туршия. Круши, дюли, ябълки, моркови, карфиол, какво още имаш? Домати, дини и всичко съм сложил на масата да ми е по-удобно, за да мога по-бързо да сложа всичко в бидончето. Така. Сега започвам да реда. Тоест няма да редам, а фащам и по най-бързия начин слагам всичко, за да мога право вържа трошията. Тази трошия е права и с разтвор на 1 кг. Слагам 15 грама. Може да се сложи и 20 като на киселото зеле. А по плътно нареждане може и 30-40, кой каквото иска, колкото иска, това слага. Слагам сега, това е най-добро. Това ще бъде най-вкусното, кога леко руйнало. Така. Продължавам да слагам. Това вече понаредих, май че ги съберем всичките, не съм сигурен. Сега ще понатиснем от тук, от там и ще стане. Тая трошия ще я претакам 15 дни. 15 дни ще я претакам. За целта, ето тук отстрани ще вкарам това мъркуче, ето го, влиза, това мъркуче и ще духам в него. Сега ще сложа тук отгоре малко лозови пръчки, за да се надига нагоре да излезе. Се запъна така. Ей така на кръст. И надявам се да се получи. 15 дена претакане и след 20-25 ден може да се яде. Сега ще сложа и водата. Водата ще сложа. Направил съм я предварително. Ето и синапеното семе. За да стегне тук зеленчуци, половина да ги стегне всичките. Нямам вишна. Вишнева шума няма. Всичко падна. Хряна, ако имам, още по-добре, но и така ще свърши работа. С по-малко сол, по-рано ще стане и трябва бързо да се изяде. Който иска да му стои повече, да сложи 30 или 40 грама. Това вече кой както реши. Всичко съм изчислил. Остана само да сложа капак. Ами това е. Пожелавам си приятно ядене и ако някой реши, може да си я направи. Има риск, че може да не оцели нещо и после да напсуваме, но това са рискове. Който иска ги поема.